Центриране на първи Сумарбаев. 1-0 за Локомотив Пловдив. Този път Диниш Алмейда е безкомпромисен. Трето попадение за Диниш Алмейда от началото на сезона. Изравнява се той с Димитър Илиев и Бирсен Карагерен. А Локомотив повежда на комплекс Царско село срещу едноименния тим. Едва ли има шокирани от начина, по който Царско село допусна това попадение. Толкова много бяха предупредителните знаци през първото полувреме и изглежда Царете така и не си взеха поука. Надскочен Лъчезар Балтанов над Мирослав Будинов премина топката. Този път перфектен контакт с нея от Диниш Алмейда. В една буквално ничия земя се озова Джони Пласит. Опита да излезе да пресече центрирането.